И към една новина от света на спорта. Българската звезда в световния баскетбол Александър Везенков даде първата си пресконференция, след като официално беше представен като играч на американския отбор Сакраменто Кингс. Гост на срещата беше и първият българин в NBA и президент на баскетболната федерация Георги Глушков, който сподели, че Везенков е фарът, който води младите. Бившият играч на Олимпиакос, който по-рано този месец пътува до Съединените щати, за да подпише 3-годишния си договор с Кралете, сподели как се е стигнало до трансфера му и разкри каква роля ще има в новия си отбор. От една година говоря, че той фара показва пъти на младите. Може да съм зарадвал три държави, но разочаровах цяла червена Гърция, което не са по-малко. Но малко е... Така съм роден в Кипър, живял съм в Гърция, родителите съм от България. Състезавам се за национален отбор на България, но със сигурност имам приятели в трите държави, имам роднини в трите държави. И всяка една държава е на специално място в моето сърце. Абсолютно обичам всяка една от трите страни. Не познавам много хора с три паспорта, но имам ги и трите. Най-важното е някак си да запалиме децата по спорта. Баскетбол, както и всеки един спорт, но конкретно баскетбол е много труден спорт и трябва да научим децата, че не може изведнъж да стигнеш върха, а трябва да се полагат усилия. Но в момента най-важно е да ги вкараме в залата и това е абсолютно работа на всеки един от нас.